имиджът на България във Великобритания? Достатъчен ли е фолклорът? Бе заглавието на дискусията в Българския културен институт в Лондон. Амбициозната задача да обедини петимата участници около темата бе поверена на водещата на вечерта госпожа Аглика Маркова, дългогодишен преводач от английски език и бивше културно аташе към посолството ни в Лондон. Първи се включи професор Холман от факултета по славянски филологии в Лиц, който от 40 години играе активна роля в българо-английският културен обмен. Съпругата на бившия английски посланик София Джереми Хил беше много позитивна и даде висока оценка както на традициите ни, така и на потенциала ни като нация. Първият секретар в посолството ни в Лондон разказа за трудностите около промотирането на България в Обединеното кралство. A lot of information, everyday information about Bulgaria, finding ways to open the hearts of British media, which I know is not an easy task at all. Своята гледна точка изразиха и семейство Табакови, които са научни работници, както и тяхната дъщеря Добринка Табакова, талантлива българска композиторка, израснала в Англия. По повод българския фолклор тя сподели. And that's something I feel very strongly as a musician. I draw inspiration from the strength of my predecessors and it's something I feel very proud of. По темата за имиджа на България в Англия говори и доктор Юлиан Попов, един от създателите на нов български университет и председател на британската благотворителна организация «Приятели на България». Поетесата Здравка Момчева пък прочете свое стихотворение, написано на английски език и наградено на международен конкурс в Канада. Крайна сметка доктор Табакова обобщи отношението си към идеята за налагането на специално подбран образ на България в Обединеното кралство. Думи ни, брати! На срещата присъстваха и бившите посланици в Обединеното кралство, господин Иван Станчов и господин Любомир Кючуков. Предвижда се събитието да има тематично продължение не само в Лондон, но и в България с участието на британци, живеещи там.